Почваме. Почваме. Вижте как навира ушите. Тази е вечно гладна. Един път не яде да яде, повърна и продължава да яде. На оня му трябваше вкъщи, нали ви казах, 1 година да разбере, че храната е неговата. С отива минава, като извеждам, изяжда неговата. Там в купаните всичко. А той отива и пие само от нейната вода. Специално отива и изпива водата. И нас запазваме. За их всичко вече. О, ето ги седнали мирни. И внимавали какво вади. Рози! Чина! Не. Хладна ли го това? Кое е хубаво без музика? Точно като една улична кучка.